Много е вкусно. Здравейте! Днес ще готвим ето тези моркови с балсамов дресинг и козе сирене. Започваме с подготовката на морковите. Тя ги измива много добре, още докато са с обелката, а след това ги беля. Обелките може да използвате както за бульон, така и за вкусен чипс. Аз просто избягвам да пържа, заради това ги използвах в един страхотен зеленчуков бульон, а след това се превърнаха и в страхотна копривена супа. Продължаваме с балсамиковия дресинг, 4 лъжици балсамов оцет, след това 4 лъжици зехтин, последвани от 2 скелетки чесън, мащерка, горчица и мед. Мащерката ми е малко изсъхнала и заради това не мога да си скъсам хубавите листенца, но това стана само за една вечер, не можех да го предотвратя. Горчицата, която използвам, е такава, която е на зранца, както и обикновена горчица с мед. Тук видях, че сместа ми е малко по-гъста от това, което аз бих искала, и добавих още малко зехтин. Отново около 4 лъжици. Но както казах, наоколо вие може да прецените колко да си добавите, за да получите ето такава смес, като тази, която получих и аз. Овкусявам с пушена малдонска сол. Може да я намерите в почти всеки биомагазин, мисля, че я продават. Не е толкова трудно достъпна. Продължаваме с рязането на морковите. Режем ги по начина, по който ви показвам. Леко по диагонал. И гледаме да са горе-долу с един и същи размер, за да се изпекат еднакво бързо. Много силно се надявах да съм се сетила да си изправя дъската. След като си нарежем морковите, ги прибавяме към балсамовия дресинг и гледаме хубаво да овкусим всеки един морков. След което си вземаме тавичка, слагаме хартия за печене и отгоре нареждаме овкусените морковчета, като може да сложим допълнително мащерка. Реденето на морковите в тавичката ми се стори доста забавно. Представях си, че е игра на Тетрис и трябва да събера цялото количество в тази тавичка.
Печем на 190 градуса за около 45-50 минути. Тук хубаво си подсуших обелките от морковите, за да мога да си ги прибера и след това да ги използвам за бульон. Но дори да ги ползвате за чипс, пак е хубаво да отнемете ненужната влага. Ето така изглеждат вече изпечените моркови, а как ухаеха, не мога да опиша. За канапе на морковите използвам зелена салата, тази в случая е валериана, много я харесвам, тъй като е леко сладникава и чудесно се комбинира и с сладкия вкус на морковите. Мисля, че също се нарича италианска градинска салата, но не съм сигурна, заради това търсете я като валериана. Използвам останалата балсамова смес, за да овкуся зелената салата и започвам с реденето на морковите, като естествено вие сами може да решите как да ги наредите, в каква форма, в каква чиния. Абсолютно използвайте въображението си. Балсамовата редукция, която виждате там, е с манго. Нея съм я купувала от Lidl и страшно много ми харесва. Препоръчвам я. След като си наредя морковчетата, натрушавам козе сирене. Това козе сирене го е правила моята баба. Не съм яла по-вкусно козе сирене през живота си. Няма никакъв аромат. Ужасно вкусно е. Всеки, който го е опитал, винаги е искал да получи парченце от това сирене за вкъщи. Много силно се надявам някой ден да успея да направя и аз такова сирене, да успея да се науча, защото все пак това си е голям майсторлък и изисква доста умения и усет. Използвам копър и кориандър, като от кориандъра слагам само 1-2 листенца, колкото да допринесе за по-интересен вкус в някои от хапките, а копъра, както всички знаем, страхотно си отива с морковите. Сега прибавям от тази балсамова редукция, за която ви казах с манго от Lidl. И за край пушена малдонска сол. Много ви благодаря, че останахте до края на видеото и го изгледахте. Много се надявам да изпробвате рецептата, да ви хареса. Пишете долу в коментарите, абонирайте се и до скоро!